Мерси. Още! Не дай да го купиш това. Не дай бе! Добре. Пусни. Ето ще спрят. Чакай. Нали искаш такова? Cobblestone искаш. Нали? Да. Ети Cobblestone. Не ти искаш. Точно не трябва. Работи. Все пак ти дадох. Дай работа. Аз взема 12-13 всеки случай. Окей, я тук провери. Така. Чак. Добре. Ти ли го взе обсидиан? Я погледни, ти ли взе обсидиан? Да. Дай го. Мерси. Имаме вече 8. Сега този 8. Ще вземем малко повече. 12. Всеки случай. Бро, напиши е това. Моменто! Напиши го. Joint headshot. Готово. Готово вече. Successively joint headshot. 20%. Какво? Значи 9. И едното в мене. Напрегна ги. Ай, готово. Айде, лако. Чакай, ето. Дай. Ети кирката. Ай, само видим кой ми пише по скайпа. Значи, баща ми. Баща ми пише по скайпа. Постави си всичко, само кирка и такова. И Там не всичко така. И сега прошика ще остава в честа. И взимаме. Значи, това. Чакай, храна трябва да вземе. Храната ми. Храната е в тебе. Да. Чакай, ще ги взема. Така. И това. И пръст във всеки случай. Crafting table. И това. Човек са палка. Взимай. Наприде. Имаме флинт. Имаме флинт. Добре. Да направя ли запалка? Да. Флинт. Така. Готово. Къде си? Къде си? Ще го намериш. Ай, кажи, бе, къде си, бе? Ще видиш как си нагоре. Попсли на тебе. Ето, пускам ти вода. Да се ориентираш. Чакай сега малко да построшиме. Чакай, така се прави. Home. Оп. Опа, Майнкрафт става. Оп. Dig in Minecraft style. Ади, готово, качих се. На кой ще е тази чест? Давай, запали го. Аре бе. Запали го. 1, 2, 3. Влизай. Съм. Дълго очаквания момент. Винаги там е лагело. Така че ще забива малко. О, маго. О, Прасио. Умирам!
Умря ли? Аз отивам пак, да, умрях, ама аз отивам си взема работите. Моите живи ли са? Не знам, мои са живи, аз видях, че като умирам. Да само ако пиксто пак му атакува, бати жалки. Ето ми ги работите. Те, майка ти! Взех някои работи. Искам сега Кажи, направи един меч и върви. И като ти стигнеш там и кажи веднага влизам и аз почвам ги убивам. кажи живи ли са? Направи си някакъв меч. И отивай в ада. И като влинеш там ми кажи и аз веднага идвам. Аз си гледах цялата играта. Там ли си? Да. Вътре ли си? В ада ли си? Да, само да взема... Добре, взимай всичките работи. Там, което останало. Чак. А другите са в мене. Влизай в ада, аз отивам да взема една копа вода. Ще направя ада рай. О, фак, бързо помогни ми, докато още не съм влезнал. Плиз, Може човек, влизаме и веднага пуска на копата с вода, искаш? плиз, айде давай. Чакай. Защото няма да натисна, защото съм си написал паролата, ама пишете точно при мен и като си го натисна веднага съм мъртъв, защото съм само на 2 сърца и половина. Еш. Готов ли си? Готов? Айде, Ама, влизай. сега се трима. Ето, пак умрях. А ти какво правиш, бе, човек? Аре, аз отивам. Аре, този път двамата и ги бутаме в адата, искаш? Ама те, ако ги бутне в те няма да умрат. Сета, ама поне ще ги забавя. Ама имаш ли меч? Първо тиш от мен ме убиват само. Ще мене, аре, идвам. Стоп си. Едно. 2. 3. Чакай да си взема работите. Аз ти взех твоите. Добре, давай ми ги. Те са половин са мои. Пили са мои, такова. Един меч е мой, железен е мой. Това всичко е твое. Да, бе. Имах още една кирка. Да, Имах една желязна. Не такава, имах и желязна. Ето я. това са моите, да. Айде, идваш. Ето. Време е за отмъщение. Чакай, вземи това. Това гъна може да кирка. сложи на... Вземи си кирката. Ти къде си? Чакай ме малко. Чакай, аз се върна, искам малко да си взема по-важните работи. Така де, ще остава половината работи. Ще споря нещо. Защото... Значи това. Така, храната и една кирка още. Така. О, мага. Идваш, къде си? Не тера. Добре, идвам. Намерихте едната кирка. Че съм с изхабена кирка. Намерихте едната кирка. Идвам. Ама, там Идвам. Отмъщението на Стив и другия Стив. Аз съм дъпстъп. идва. Оп. Дръж. Що? Това е твоят... А ти имаш ли нещо за Бога в себе си? Добре, ама да ми тази кирка поне. Аз почвам да събирам. И аз чакай малко, пръвна ми нещо. Почвай, аз тук събирам. Пръвна ми нещо. Това е лавата да изсипаме на парсетата. Той нищо няма да им стане. Само ще гледат като... Я да знам какви. Така че няма... И да се пробваш. Ама след малко ти имам скъпа. Да, ама ти не. Върви се. Добре.
Ще ги примамим ли? Да, бе. Това малко ще е гадничко. Може би малко гадно ще завърши. А, добре, кой ще ги примами? Ти... Абе, я ти направо вързи. Аз само ще гледам и ще викам. Да видим дали ме ще ме атакуват. Нищо не им става. И виж, че не умира. Лече ще умира. О, виж. Убирай, Това е бе. за лопат. Знам. Да си взех лопата. Готов. Ела да ги избия, ела, искам да ги избия. Две са. Трябва да си умира, бе. Какво правиш, бе? Няма го убивате. Чухте ли, няма го убивате. Аз вчера минах сам Херобрайн на Сиона. Чакай тук това да вземе малко, бе. Защо не го убираш? Това не е важно. Аз съм пясък на очите и камък от тада. Умирай, пай се лавата за тебе! Пай се, бе! Какво? Ляпе се! Какво направи? Пазиш лавата за тебе, ти защо не ме чу? Ома до мене, нека ме запали газ. Мой човек, защо не ме чуеш, като ти казвам? Браво, всичките работи заминаха. Не ти трябва. Храна направо не ми трябваше, нали? Сега... Какво ни имаме емералди да купим? Не се панирай. Чакай, аз си взема работите. Ето, на мен нищо не ми правят, така че... Само да не са ми отишли в лавата.